И здравейте, приятели! В днешното видео ще играем на долината SMP. Втори епизод, но за жалост започнахме наново, защото си да беше бъгнал и нямаше никакви диаманти. И за да започнахме наново, но да кажем, че това е втори епизод. Пробвахме се да напишем същия си, доколкото се сетихме, но пак оцелихме нещо такова. И се развихме малко, но забравих да снимам. Тук се плаща винетката. Нако, здрасти. Тук се плаща винетката. Като направим пътеки така за блока и се плаща на седмица по един диамант. Той портата на любовта. Малко некадърно съм го написал. Той едва се вижда. Трябва да зумна. Така. Тук е езерцето. Тук моята фермичка се вижда. Това е почтата. Ето тук всички апартаменти. Сега ще ви разведем из блока. Това е кофата за буклук. Аз тук ще доизхрача. Але това ще ми трябва за TNT. Какво ли ми трябва? Това ли ми трябва? Така. Добре, готово седи. Така. Това е моя апартамент. Знам, много е празен. Нямам смисъл да го завеждам. Това са ми стълбите към таванското помещение. Тук е фермичката. Задния двор. Тук е ресурчетата. Малита. Не много 20. Така, тук е малко да разгледам той какво има. Кел. Къде са ми всички диаманти изобщо? Ай, 33 диаманти. Откъде 5 стака железо, бе? Леле, майчица ми. Всичко друго празно иначе. Тук вътрешната кофа с буклук отива към базата. Ето е базата. Тук е моята база. Тук е на Дамян мъзата. Тук е на Нако мъзата. Ще се оставили още. Моята е най-кадърна. Така, се качваме към другите етажи. Втория етаж, тук Петър живее. Още не си е дообзавел апартамента. Тук бай Дамян живее. Тук само 4 диаманта, леле, колко е беден. Тук Далая. Леле, абсолютно нищо с честа. Някакви буклуци. Леле, същия като на Петър. Тук е Бонидар Койла. Ай, железо. Ще го взема. Така. Давай нагоре към четвъртия етаж. Тук е Ангел. Апартамент 449. И той има се възможни буклуци. Мата, този апартамент на кой е Теодор? Леле. Те апартаментите имат еднакви, бе. Къде отидох? Така. Сега се качим към тавана. Той имаше директни стълби, но да видим моето стълбище как работи. Така. Качваш се от тук. После така. Така. Хоп. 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 Така. Тук. После. Така, след това. Тук. След това. Тук. На тук. И айде готово. Тук е грамотвода. Тук е сателитните чили. Леле, отгоре. Майчице мила. Всичко от дървета. Така. Тук е антените. Сега нека да слезем обратно. Как го затворихме? И сме готови. Като цяло, това е жилищния блок.
Няма кой знае какво. Блок 407. Малко апартамент 69, разбира се. Тук, това е светилището. Това е първия такъв блок. Няма да го чупа. И тук хубавата горичка. Ще строим още някакви майми в незнаме го в входто. Тук окото. Тук май строим някакви работи. Да я газарамата е. С тераска! Той с тераса е гати. Газарт, че такова с тераса нашия мат. Само двама човека в сървър са, никой ще да играе. Ако някой от вас иска да се присъедини в този сървър, няма проблем, само да пишете в коментарите. Така. Сега. Лека да разгледаме всичко. То не че ли го разгледахме? Лако, дай да спива. Не знам, що се заглуши. Тук на стената първия емералд, както виждате. Имам ли се бада, имам? Айде, съм взем малко, един хляб ще жертвам. Айде! Ужас! Така. Сега. Семената ме интересуват. Те са ми по-важни. Сигурно много от вас ще се питате за какво са ми семена, но за бълмил, разбира се. За какво дълго съм избъл семена. Нако, ти какво продаваш? И аз ми души, кажи какво продаваш, моля те се. Тук не съм... Какво да продавам, бе? Ти какво там? Ликви разрешителни за ликви построители, какво беше това? Да, но който иска да строи нещо е Направи си офис поле. Долният етаж на моя апартамент ще бъде офис. Я да видя. Той как се получава? Никак. Митвам се. Що? Правя нещо. Добре, така. Тук както винаги по мой стил всичко светя. Тук някой купил ли се е билетка? Не, само леко. Той купил ли се? Я да видя. Да. Не се чудете, гръмляха много крипари. Ама много крипари. Сега мисля... Малко аз ще затваря начало. Така. Сега мисля тайно да си направим нещичко. Някаква подземна база, ако стане война. Идеално. Той даже лев. И това си мисля... Тя да бъде под магазина за винетката. Винетките. Стана бе. Добре, така. Мисля да бъде точно... Ето тук. Това започва да копая. Да бъде много надолу. Добре, аз мога да изляза, имам дърво. Добре, защо го щупих? И, например, тук сега ще сложим най-важните неща. Диаманти и такива всеки глупости. Ще сложим легла, печки. Ще се пробвам да домъкна овце, което не знам как ще стане. Ау! Добре, май бяхме до тук. Да. До тук. Това трябва да го изкопая абсолютно цялото. Да се надяваме, че никой няма да копае под магазина за винетки. Така.
Това, например, ще ми е първата стая. Тук ще ми бъде нещо като кухня, примерно. Примерно казвам, като кухня. Така, с малко да си освета. Сега това цялото трябва да го разкарам. За всеки случай ще си направя един крафтинг тейбъл. Си пекта малко железо, ако има с какво. Така. И... да си направя лопата. Айде камън, но няма си печен железо. Това тук ще ми бъде или кухня, или спалня. Не знам, аре спалня е по-добре. И ще видите, ще са ми целите отдолу. Ще си купувам от някой. За всеки случай, ако стане война като един сервер, на който забравих да снимам. Така. Ето тук, например, ще ми бъде вратата. Ето така. И не ми стигна дървото. Това ще ми се щупи и кирката със сигурност. Да. Тук ще ми бъде вратата, например, към кухнята. Тук ще ми е кухнята. След това от кухнята ще тръгнем наляво и там ще ми е примерно нещо друго. Но... сега ще направим само спалнята. И ще скрадна малко легла. Добре, крафтвам си нова кирка, по какво стане? Имам брада, добре. Ако си направя диаманта, па ще рискувам по диамантите. Я там. Така. Сега... дай лопата, мисля, то бива, че на това пъна нищо не прилича. Пода да ми бъде от камък. Копър, не ми трябва. За далекоглед, ама не. Там има някакви изрощини отдолу. Чупа го това, защото от печката ще ги махна все пак. От красивия камък. Не, че не е красив, да. Така. Сега тавана какъв да ми бъде... тази стена забравих. Много добре, сам съм в сървъра, това е много добре. Че никой не мога да разбере какво правя. Добре. И тавана ще ми бъде от камък. Така го реших. Но по друг начин, няма да е обикновен. Така. Тук сложим като някакви окраски, така, примерно. Тук трябва да направя камък. Айде дърво, въпреки че ми насвършване. Ако трябва, ще си купя от нако сегията е 2 диаманта, нищо. Добре, тази стая май стана. Та работна маса е така да крафтим тебе да чупя. И забравих най-важното за тях. Ще го преместиш и си направя стълби. Тук горе. Какво?
Не мога повече. Тъп. 9 са ми достатъчни. Това трябва да си взема легло от някъде. А, да. Нищо не е станало. Не. Нищо. Надявам се той да не гледа този клип. Искрено се надявам. Така, сега. 2 легла. Защо слагам само 3 такова? Мале. Ама искам друг цвят. Жълт. Айде ще ги направя жълти. Е така. Така. Какво да си сложа? Едни табелки. Така е по-уютно. Да не изпадам от леглото. Друго. Това мога да декорирам. Това ми е интересно. С какво имам? Това не мога да ми послужи за нищо, освен е така. Въпреки че е абсолютно безполезно, но ще го оставя. Нека си седи. Тук масичка да си пия кафенцето сутрин, като стана. Така е, сгъваема. Еми, приятели, моля ви. Надявам се, Нако само да не гледа този клип. Или никой друг от сървъра. Искрено се надявам. Но както и да е. Добре, айде, чао!